Конфигуриране на свързаната инсталация. Вече сте инсталирали свързания контакт с Gateway от стартовия пакет за свързана инсталация. Също така сте инсталирали жични продукти, свързани ключове, свързани микромодули, свързани ключове за рулетни щори, свързани контакти. Сега ще ви покажем как да конфигурирате тези продукти, така че да работят заедно. Това ще ви позволи да управлявате инсталацията през рутер и приложението Home плюс Control. Трябва да инсталирате поне една димируема лампа на управляваната от ключа електрическа верига. Включете захранването. LED индикаторът на Gateway с контакт светва в червено. LED индикаторите на инсталираните жични продукти светват в червено. Подгответе безжичния мастер ключ. Махнете предпазната лента от батерията. Натиснете веднъж и за кратко ключа, за да го активирате. LED индикаторът му примигва в зелено и се изключва. Приближете се до свързания контакт с Gateway и натиснете мастер ключа в средата. Задръжте, докато LED индикаторът му светне в зелено. Пуснете. LED индикаторът на мастер ключа угасва. LED индикаторът на свързания контакт с Gateway светва в зелено. LED индикаторите на свързаните жични продукти един след друг преминават от червено в зелено. Изчакайте, докато всички светнат в зелено. Вече са сдвоени. Ако това не стане, повторете процедурата. Завършете конфигурацията, като натиснете в средата еднократно безжичния мастер ключ "Излизам, прибирам се". LED индикаторът премигва 3 пъти и угасва. LED индикаторите на жичните продукти угасват. Изчакайте около минута и после проверете дали работят правилно. Включете осветлението, след това натиснете бутона "Излизам" на безжичния мастер ключ. Лампите, свързани към жичните продукти, се изключват. Ако това не се случи, повторете конфигурацията. Поставете предвидените двойно лепящи ленти на гърба на безжичния мастер ключ. Поставете декоративната рамка. Можете да разширите инсталацията, добавяйки безжични ключове за осветление, рулетни щори, електрически уреди. За да добавите тези ключове, моля вижте другите налични видеа. Можете да именувате стаите, осветителните тела и лампите и да конфигурирате сценарии, след като свалите и инсталирате приложението Home плюс Control. Всички продукти са налични в дизайн Valena Life и Valena Allure.